Нашата история започва в Австрия преди много години. След Втората световна война милиони деца остават сираци. Сами, без помощ от никъде. Те всички живеят заедно в огромни сгради, които се наричат сиропиталища. Но един човек с голямо сърце, Херман Гмайнер, искал тези деца отново да си имат някого, който да се грижи за тях. Някой, който да ги обича и пази. Затова основал първото СОС детско селище, което се състояло от няколко къщи. Във всяка къща живеели братя и сестри с една СОС майка. От тогава минали близо 70 години. Но днес все още има деца, които живеят в много тежки условия. И всъщност, знаеш ли с какво точно се занимават СОС детски селища? Помагаме на семействата, за да не се налага децата да бъдат разделяни от родителите им. Но ако това се случи, ги настаняваме в семейна среда и им осигуряваме необходимата сигурност, за да се чувстват обичани и уважавани, докато собственото им семейство си стъпи на краката. Освен това, подкрепяме младежите, за да могат да осъществят мечтите си. И нещо много важно. Никога не разделяме биологичните братя и сестри. За да растат заедно и да поддържат връзка, осигуряваме им образование, сигурност и най-вече много грижа, за да бъдат щастливи. За СОС детски селища, децата и младежите са на първо място. Грижим се за повече от 2,5 милиона деца в 137 страни. В това число програмите за спешна помощ при бедствия. Да, но има много деца, които се нуждаят от твоята помощ. Присъедини се към нас. Стани СОС приятел. Стани част от най-голямото семейство на света. И имаме нужда от сърца, толкова големи и щедри, колкото твоето.